Здравейте, приятели! Fit & Fashion започва. С какво започваме, Танев? Мисля, че тук в Plus Fitness & Spa Arena е подходящо да стартираме с тренировка. Тренировката ще почака, защото започваме с мода. Хайде! Знаете ли, години наред мразих кадривата си коса и много малко хора знаеха, че тя всъщност не е идеално права с каквото ми виждаха всеки ден. Непрекъснато използвах четки, сешуари, преси, стилизанти, с които времето я направиха доста суха, накъсана и изтощена. Трябваше бързо да направя план за действие, за да я възстановя и активизирам растежа й. Стигнах до няколко много полезни извода, които исках да споделя с вас. Ето защо днес благодарение на тях се радвам на жива и горе-долу вече дълга коса. Божествена, красива и здрава коса е мечтата на много момичета, но тази мечта може да бъде трудна за постигане. Поддържането на здравата коса не е задача за един ден, но не е и невъзможно. Ето какво да правим. Използвайте много внимателно шноли и ластици за коса. Те могат твърде силно да стягат косата ти и това да доведе до накъсване. Така че носи косата си пусната винаги, когато можеш, разбира се. Храни се правилно. Яйцата са чудесен източник на протеин и биотин, две хранителни вещества, които трябва да стимулират растежа на косата ви. Горските плодове пък са пълни с полезни вещества и витамини, които също могат да окажат влияние върху здравето на косата. Горещата вода не е вредна само за вашата кожа. Тя има неблагоприятно влияние и върху косата ти. Изплаква я винаги с хладка вода и това ще спомогне за нейното укрепване. Използвай копринени калъвки за възглавници. Те намаляват накъсването и позволяват на косата да се плъзга по възглавницата без усилие. Не използвай кърпа, когато излизаш от баня. Спри се на кърпа от микрофибър, която попива много по-ефикасно и е по-подходяща опция за правене на обичайния тюрбан след къпане. А ето и какво помага да изглеждам перфектно. Ежедневните тренировки помагат на тялото и организма ми да се чувствам перфектно. Но те не са достатъчни за съвършенната визия. За да се грижа за тонуса на косата, съм се доверила на продуктите на Санто Вулкано Спа. Предпочитам тази козметика, защото тя е единствената порода си натурална, изцяло направена от органични естествени съставки. Продуктите на Санто Вулкано Спа са базирани на вулканична вода и органично маслиново масло от остров Санторини в Гърция. Те имат дермопочистващи, детоксикиращи и антистрес свойства. Комбинацията от полезни вещества и висока минерализация изцяло покрива нуждите на косата ми, така че да изглежда перфектно всеки ден. Злати използва сутрините да се погрижи за косата и кожата си, аз ви предлагам да включите и една тренировка към графиката си преди работа. Много хора ми споделят, че нямат време да тренират през деня, чувстват се изморени след работа или имат куп ангажименти и нямат възможност за спорт. На мен също ми се случва и затова предпочитам тренировка рано сутрин. Не е лесно, но имам решение. Бърза сутрешна тренировка у дома. Може да ви изглежда много лежерно, но всъщност ако изпълнявате тази тренировка 3 пъти седмично, ще забележите изключително добри резултати. Повече тонус през деня, по-бърз метаболизъм, респективно и по-добра форма. Аз лично препоръчвам да не я изпълнявате на гладно. Шейк, фреш и кафе са напълно достатъчни. Самата тренировка обхваща цялото тяло и от вас се иска просто да я изпълнявате стриктно, да не я притупвате, а да се съсредоточите в изпълнението на движенията. Кирил, кръгова. Изтласкан от лек с дъмбели. Плюс гребане с дъмбели. Придърпане с ластик вертикално плюс лицеви опори. Thank you.
рамени преси с дъмбели плюс придърпване на дъмбел към брадичката. Сгъване за бицепс с дъмбели плюс разгъване за трицепс с дъмбели от лек. Сгъване с еластик за бицепс плюс кофички за трицепс на ръба на лежанката. Коремни преси с медицинска топка. Повдигане на краката с медицинска топка. 2 минути качване на блокче. Една минута усупване с диск. Две минути изкачане на въже. Една минута хвърляне на медицинска топка. Две минути скачане на място с високо коляно. Една минута почивка и повтаряне. Това бяха едни съвсем базови тренировки, с които можете да започнете. И след като придобиете навика да се отделяте по 30-40 минути за спорт сутрин, да преминете на сплит тренировъчна система. А за това ще си говорим в следващия епизод. Танев, ето че свърши още един епизод на Fit & Fashion и то преди обяд. Просто сме чудесни екип това ти. Така е. Ако и вие мислите така, не пропускайте и следващите ни епизоди. А от тогава ни последвайте във Facebook и Instagram. До скоро!